7 round. Десет, единайсет, още едно силно, 12, бързо, 13, айде още едно, айде, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Айде още 1, 2. Пускаш и бързо. 31, 32. И още два пъти. Бързо. 33. Браво, можеш още. 30. Добре, 33. Идеално. Ето.